Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Здравейте, уважаеми зрители и приятели на предаването Кухнята на новините по Пловдивска обществена телевизия. Понеделник, традиционният час, следобеден час на предаването. Естествено ще си говорим отново за така, царя на всички спортове, футбола. Съвсем нормално, резонно е това, тъй като знаете, шампионатът на така наречената Ебет Лига приключи. Има, разбира се, да се изиграе още един отложен матч на ЦСКА от София, но така или иначе първата част, тъй наречения есенен сезон, вече е история, така че в следващите месеци, тук два, близо три месеца, ще си говорим за статистики. Ще ни гостуват хора, които са вътре в нещата, специалисти, така да се каже, от кухните на новините на футбола. И днес поставяме началото на тази серия от разговори в студиото. При мен са двама така много приятни събеседници, заслужили така хора за футбола, специалисти, хора с така, ще използвам един шаблон, доказано име в футбола. Стефан Генов, знаете, треньор на почти половината отбори в Ебет Лига. И не по-малко отбори са минали през ръцете, през вратарските ръкавици, по-точно на Мишо Ролев. И така, Стефан Генов и Мишо Ролев са тук в студиото. Господа, за мен е чест и удоволствие, че сте гости отново за така Пловдивска обществена телевизия. Били сте тук и друг път. Сега се виждаме обаче в едно малко по-различно ваше ампула. Вие сте вече хора, които водите и структурирате един друг отбор, Левски Крумовград. Нивото е друго, трета лига. Някой си мисля, че трета лига много лесно се печелят точки. Много се шуми около този отбор. Това беше единият повод да ви поканим. И другия, разбира се, че този отбор, който в момента оглавява класирането в Югоизточната трета лига, е водач, лидер и специалистите, които стоят начало, които гърдат този отбор, сте вие, пловдивчани. Така че още веднъж добре дошли в студиото. Нека, господин Генов, да ни кажете как започнахте и как стигнахте изобщо до тази идея да работите в Левски Крумовград? Не на мейтап, но със сериозни хора се срещнах, поханиха ме. В основата беше нашия разговор, пъв разговор, Асен Караславов, знавате го добре. Срещнахме се с него и с Мишо Ролев. Обясних за какво става въпрос, че това е един нов проект. Аз, имайки така предвид, че Асен го познавам от доста време, не беше нужно толкова много да ме убежда, защото той се е захванал, а че наистина работа е сериозна. И обясни за какво става въпрос, повярвах му и така започнахме съвсем от нулата, от самото начало. Нямаше нищо там, като казвам, нищо, наистина нищо, нито отбор, нито условия за водене. Почваш да разкажеш за първи ден. Да. Кой разкажи по-подробно. Да. Как беше? Как беше? Първо почнахме с снимки. Исках да ми пратят там какво има на разположение, да се подготвим. Ще ви кажа. 4-5 стари потници там, от които са останали от време, играта. 5-6 стари топки и 3-4 хърдила. Аз съжалявам така, че ти си ги запазих в телефона тези снимки. И сякато се представя какво е било, докъде сме стигнали, просто не мога да повярвам. Да, наистина. Как ти каза, има-няма тук 90-100 дни,
На едно правителство се дават 100 дни толеранс, а вие за 100 дни превърнахте този отбор в хит, така да се каже, в лидер в класиране. Може да се каже, според мен с много сериозна работа и с професионализъм. Направихме един добър екип, като казвам, добър екип, сигурно ще мислите, че от 5-6 човека. Това сме, аз и Мишо Ролев. Други няма. Други няма, да. Но тук искам да кажа, да изкажа благодарност на Сен Караслав, който много ни помага с административната част. Искам обаче да уточня, че той не е на работа в клуба, той помага на доброволен начала. И така му благодаря, че отделя от времето си. Това, което, тази скоба, която отворихте за така, доброволната помощ е много важна, защото в Пловдив се носят какви ли не слухове. Важно да се знае, че всъщност Асен Карансон, просто момчето на доброволен принцип, на доброволни начала, ви оказва наистина много сериозна. Да, зато исках да го спомена, защото аз също стигат до мен такива слухове, но това е истината. Като заговорихме за слухове, после се носи и още един слух, че едва ли не Лески Крумовград е откраднал, в лоши смисъл на думата, Даниел Сиреидо и Денис Колев от Ботев. Няма такова нещо, но те идват на почти на всички матчове, независимо дали играем в Крумовград или като гости. Доставим удоволствие този проект, доставим удоволствие, което ние сме извършили и вършим като работа и си присъстват наши мачове. Верно е, да. Виждам ги там, познавам ги добре. Много интелигентни хора, професионалисти, смея да твърда, защото съм имал така доста разговори с тях. И да. Това е. Като започнахме така да говорим за, и вие споменахте проект, нека да ни кажете няколко думички малко повече за този проект. Какви са така идеите? Защото футбол все пак е спорт, който трябва да обединява, трябва да така, възпитава. В това отношение, какви са целите на този проект? Това не беше и първият разговор. Какви са намеренията? Иска да ги чуя от Асен и на място вече там, като отидахме в кметството и общината. Тези хора наистина искат да има един отбор, хубав отбор, добър отбор, който да създава радост на тези хора. Нищо конкретно. Не сме имали за цел, че на всяка цена трябва да са влезни в втора лига. Първоначално това беше идеята, да се запалят там хората, да се запалят, да има там и такъв юношески и детски отбор и с намерението един ден да се направи дори и академия. Това е за по-късен етап. На първо време. Основната цел беше да се изгради един боеспособен отбор, който да радва хората и мисля, че това го постигнахме. Дори и сега вече апетита ни расте и вече мислим и за нещо повече да се направи. Казвате академия. Така в предварителен разговор си говорихме за това, че Крумовград е някакси като че ли заради географските дадености е малко встрани от всички тези изкушения, които предлагат цивилизацията, дискотеки, молове, да, кафенета и тем подобни неща. Това, разбира се, за мъжкия футбол не е много добре, ви ще кажете после, но пък за една академия за детския футбол е добре, защото децата ще се извадят, така да се каже, от тази среда и ще могат наистина да се посветят на играта, да се работи сериозно, предполагам. Да, там може да се охванат деца от района. Той не е никак малък този. Да, въобще не е малък и те други занимания няма, така че ако се направи първо за база да се направи, да се създадат условия и оттам нататък това нещо може да се случи. Има ли идеи за изграждане? Има идеи, да. Има идеи, но на този етап просто не искам да коментирам. Да, разбирам. Ще бъде прекрасно обаче наистина, защото и нашите зрители нека да са наясно, защото все пак Родопите наистина са една изконна българска област и точно в този регион има нужда живота наистина да бъде така на макс, така да се каже, да има деца, да има училище, да има къде да спортуват, да се възпитават. Така че може би според мен не толкова класирането е важно в този проект, колкото точно това да се работи наистина за благото на хората там. Това е идеята. Точно това, което го споменахте, не е толкова мъжки отбор, колкото да се обвържат децата и наистина там има много деца, има и училища.
Така че това нещо може да се случи, но първо в разговора ни така с ръководството искаме да направим база, да направим общежитие и оттам нататък да, вече може, да се започне този проект да се реализира. Няма да се свържиш, да дадем думата на Мишо, тъй като той изключава. Не, не. Да започнем обаче с Мишо разговор за селекцията. Как успя да привлечеш, защото съм сигурен, че имаш голям дял, как успя да привлечеш един такъв класен вратар като Благой Макенджиев с мачове в Стара Загора, в Благоевград, вероятно ще изпусна още Афлоко София, ако не се лъжа. Говориш си, че така може би ще дойде в Пловдив. Как този класен вратар ти успя да го така настроиш да, на вълната Левски Кръмоград? Ами да ти кажа, не беше хич трудно, защото ние с него се познаваме от доста време. Работихме заедно в... Работихме в Благоевград и добре работихме, даже тогава той влезе в националния отбор. След това отиде в Варна, Черноморе го взимаха. Както и да, като му се обадих, просто му обясних за какво става въпрос, нали, как стоят нещата. На него му трябваше не повече от 15 минути да ми каже да. Защото той, що ми каза, щом ти, бачи, че ти там, значи работа. Мисля, е сериозно. Ще тръгна. И толкова 15 минути. Не трябва разговор и той каза да. Как, все пак той е, наистина, може би, вероятно най-класното попълнение, а как той, какво е неговото отношение към съотборниците му, споделя ли опита си, все пак нивото е друго там. Беше много трудно в началото. Но аз му обясних му и продължавам да му обяснявам, защото аз съм го изпитвал същото. От тази група съм отишъл направо в В, в края на кариерата си. Той му обяснявам, че това е за кратко и че трябва да малко да снижи неговите изисквания към колегите, защото до сега игра само с професионалисти. При нас професионалисти се броят на ръка. И просто трябва да подсказва повече, да им помага, за да може нещата да потръгнат както трябва. Беше му доста трудно, но лека по лека вече влезна в ритъм. Разбирам, че изискванията в този третия ешелон трябва да се оптимизират, така да се каже, към играта и към подготовката. Господин Генов, вие бяхте начало на отбори страшилища. И Локо София, и Черноморе, и този толкова именит отбор като Пирин, и Локо Пловдив, нали, бяхте и в Разград. Бяхте за кратко време там, нямахте шанс с Христо Тичко в ЦСКА. Втори път бе за по-ново време. Да, и методиката, методиката, по която работите, преработихте ли в Крумовград? Доста трудно ми беше, доста интересна истината. Аз не бех подготвен да работя в такава група и влизнах час чак третия, четвъртия... Признавате да, си. Да, признавам се. Трик. Много промених методиката, даже посъветвах се, това ни го крие с мои колеги, които са работили в трета лига. И трябваше доста така да сваля летвата, колкото и да ни се искаше. Но трябва да се съобразяваме с футболистите, с които работим, за да може така да се получат оптималните резултати. Трудно, и още ми е трудно, но така, деца казвам, стискам зъби. Сега в някои от тези отбори, от това ниво, не е тайна, че някои от футболистите са на полуаматьорски принцип. Работят някъде другаде, ден-два там поритват нещо и се явяват в уикенда на матч. Така е, да. Вас има ли такива момчета? Така, им, не. В нашия отбор не. В нашия отбор точно това е, че са поставени така едни много добри основи, за да се изгради един наистина нещо на професионални начала. Всичко е уредено по отношение на битовите условия, уредени момчета, които всички са от извън на Крумовград, там няма местно момче, двама човека юноши имаме. Всичко е от различни краища на България. Уредени са, в това отношение няма никакви проблеми. Това означава, може да се води един напълно така професионален тренировъчен цикъл. Цикъл. Да. Това означава, че общината ви дава много сериозна подкрепа. Много ни помага. Тук е защото квартири... Да благодарим, защото и е много трудно да се намери квартири. Трудно е. Някой са още на хотел и което не е така добре. Хубаво е човек да се чувства вкъщи.
Да продължите. Така, започнахме с Мишо за селекцията. Вече коментирахме едно име, около което много се шумеше лятото като сензация. Какви други така именити футболисти има при вас? Ми както казахте, че... И въобще, мит ли е това, че в Левски Крумовград едва ли не това е отбора на богатащите, звездни футболисти, а пък в другите ваши съперници няма от кол и въже никой? Ами, както в началото на нашия разговор казахте, че моите обичат да има дискотеки, да има молови, там това нещо го няма. Но е един много хубав родопски град, което дава ти едно спокойствие, да отиваш да се реализираш, ако искаш да се развиваш като футболист, и по-питните футболисти, които имат семейства, с малките яйца, там спокойно да си изгледат и яйцата. Проблема е дестинацията. Сега все пак не е в центъра, в периферията е на нашата страна. И там вече срещаме трудност. Не може да привлечем те футболисти, които ние искаме. Но аз съм изключително благодарен на тези момчета, които ни се доведиха и дойдоха така да помогнат да го направим и този отбор. Трудно е. Аз съм убеден, че апетита, както се казва, идва с яденето. Да. Ако качите по-горното ниво, вече ще се засили интереса и лека по лека ще има пробив. Точно това така е. Ние искаме да поканим много по така известни футболисти. Дори някои ги така дойдоха, след една-две тренировки се отказаха, тръгнаха се, няма да споменава. Да, не е коректно. Да. Но пък е коректно да споменем кои са така също като Будинов, да речем. Да, все пак с опит в А група. Момчета Будинов, като имат опит, да. Миро Будинов, Цветан Радев, който е играл в Б група, Джунейд Яшер. Това са момчета, които все пак имат опит в професионални футбол, дори на по-ниско ниво. Но... Да споменем и плеймейкъра Илиев, мисля, че беше от Крас Илиев, да. Аз, той не е капитан на отбора, за съжаление, получи контузия още в петия кръг и дори направи операция. Не сме го ползвали. Надяваме се така през втория полусезон, март-април месец, да може поне така по средата на сезона да се включи. Той е от голяма полза, той е наистина лидер в отбора. Но... Сега вече с оглед на класирането, с оглед на това, че се заговори и тези хубави резултати, малко по-добре така са нещата от към селекцията. Почнаха да проявяват интерес. Обаждат се и менеджери, обаждат се и момчета, които мисля, че ако ги привлечем, може да вдигнат нивото и да надградим на това до момента, което сме направили. Така че сега е малко по-лесно. По-лесно, но на вас не ви е лесно тези дни, защото трябва да работите по селекция, да привличате, но също това време предполагам, че ще имате, така, имате и вече идеята да се освободите от някои от момчета. Няма как. Съжаление, да. Това са етапи, които не може да ги прескочим, не може да ги загърбим. Много е така неприятно, но възможно е да се разделим с някои момчета, ще има и разговори. Наистина не е приятно, но ние вече имаме една цел постигната. Тръгваме нагоре да мислим за нещо друго по-сериозно. И неизбежно е. Тези разговори ще ги имаме. Мишо, бяхте на крачка да елиминирате и трети професионален отбор. Това като че ли така, аз наблюдавах мачовете по телевизията и това като че ли беше мечтата на феновете в Крумовград. Как ги мотивирахте обаче тези момчета за Царско село? Това е един отбор, който си от всякъде професионален отбор, върху че и той в момента изпитва някакви сериозни финансови трудности. По принцип не беше да се мотивира, защото всеки иска да се докаже срещу по-силния отбор. Но пък правим чест, че си не се оплашиха, излезнаха, играха мъжки, играха футбол. Ние до последните минути играхме футбол, нито се е крива топка, нито нищо. Всичко е било, играеш 120 минути с отбора тази група и се натиграваш. Това е, да. Което е само за похвала. Което говори за господа за вашата работа. И това сега наистина, вече. Да играеш с елитен отбор и 120 минути. И все пак там и условията са за възстановяване с други. И много важно е дългата резервна скамейка. По това време, в предварителен разговор, господин Генов, вие ми споделихте, че точно за мач с Монтана вие сте били
така да се каже, на куц крак. Без четири основни футболисти, да, и тези е... лидерите, да. По-опитните футболисти, без Миро Будинов, без Красили, без Яшар. Така че наистина това, което го направиха, ние на 80-я ден от създаването на този отбор елиминирахме професионален клуб, като Ловеч, като Царско село. Така че ние по някой път и в наши разговори не вярваме, това, което го създавахме за толкова време. Не е реално. Не е реално, обаче факт е. Хубавото и може би ценното е, че така, Крумовград вече имаше няколко футболни празника. Всички тези мачове с отбори от по-високото ниво. Пък и с вие сега на пролет ще домакинствате на основния съперник Саяна. Предполагам, че... Нека да кажете някои думи, кои са така най-сериозните. Ами, не е само Саяна. Значи в тази група има 4-5 отбора, които са на едно много добро така равнище. Отбора на Саяна, отбора на Загорец, на Черноморец, Асеновец, Куклен. Това са много гиганци, те са един костелифорик. Много стабилен, много стабилен отбор. Отбори, да. И в тези отбори също има футболисти, които са играли в професионалния футбол. С една дума няма да е лесно. По този повод, да, наистина това е мит, че там богаташите, златарите, да. Нищо подобно. Значи, те условия, които са при нас, ги има и от други отбори. Така че ние нямаме такива някакви звезди. Дори вие казахте, че ако ще говорим за звезди, да, много повече те са примерно в някои от тези отбори, които изброихте. Точно това имах предвид, че звезди в нашия отбор, освен Макинджиев и Миро Будинов, аз не виждам други звезди, но в Загорец има футболисти, които са играли в ЦСКА, в Саяна са играли, в Арда Кърджали, в Куклен, да, в Куклен има футболисти от Локомотив Пловдив и въобще мога да изброя Черноморец, също много, много добри футболисти, така че при нас няма звезди, има един колектив, има една сериозна работа и това са резултати от тази наша работа. Изтече така в преста вече името на двама всъщност футболисти, доколкото разбрах, на централен нападател и двамата са нападатели, май Крило и централен нападател. Нека да ги спомнят тези имена, тъй като те вече не са тайни. Ами Калоян Стефанов от Нефтохимик Гузиен. Това е, който е сигурен. Имаме още... Говориш се за Алексиев? Не, Митко Алексиев. Да искахме да го привлечем в интерес на истината. Доколкото разбрах, майщи си връщам в Хаско. Той си оттам, да. Това е също момче, което е юноша на ЦСКА. В Ботев, ако не се лъжи, имаше... Юноша на Хасково си, но беше в Ботев, да, наистина. Да. Искаме да го привлечем, както е да е, но и на други варианти. На кои позиции имате така нужда да се подсилите? Еми, имаме доста. Не искам да кажа на кои позиции, но ще се подсилим. Със сигурност вече има интерес, има доста запитвания, както казах, и менеджери се обаждат. Тези футболисти, които ние ги искаме, мисля, че може да надградим с тях доста. Но когато ги вземем, когато стане факт, тогава вече ще ги обявим. Но пък за сметка на това предполагам, че вече имате очертан идея и план, как ще мине подготовката, кога започвате. Нека някакви такива конкретни подробности да ви кажете. Разбира се, всичко е планувано, всичко е уточнено. На 10 януари започваме. Почти, да. До 22 ще се готвиме в Крумовград, на нашата база. На 22 заминаваме за Турция, Наталия. Там ще бъдем и до 4. И имаме определени 4 дати за контроли. Това са 25 януари, 28, 1 февруари и 3 февруари. На 4 се прибираме. Ще имаме още 2 контроли на Крумовград. Едната може да е навънка извън Крумовград. И на 21 ние първият матч гостуваме на Родопа Смолен. Много тежък матч. Много тежък матч. Като си има предвид, че... Метеорологичните условия. Да, планински град. Там имам представа за какво става въпрос, на какъв терен ще се играе. Това ще е много, да, много труден матч. Да, вие казахте 10 януари започвате в Крумовград. Първите дни знаем всички, нещата са общото повече бегови. Но ако има сняг, това ще ви затрудни ли? Ще не затрудни, разбира се. Сега доколкото ни казаха, там зимата е нещо подобно като в Пловдив. Мек. Мека е, да, не се задържало сняг. Но каквото е да е, трябва да проведем там един двуседмичен така цикъл, лагер, да, цикъл, и да отидем и на добри условия в Турция, най-вече заради това, че има много отбори, да направим контроли
и да почнем да сглобяваме. Това ще бъде доста нови футболисти, да имаме възможност тези четири контроли да синхронизираме нещата така по линии. Пак един въпрос към господин Ролев, да не скучае. Какви бяха тези така ваши, и това са ваши думи, и на господин Генов и ваши, имали сте обаждания, заплахи по телефона, не само пряко към вас, към футболистите? Да, имаше такова нещо, особено преди мача в Хасково. В Хасково. Дали, по Фейсбук, тук ще изтрепиме, тук специално за господин Генов. Ад са му приготвили, тук добри казана, някакви такива глупости, което не прави чест на никой. Лошото е, че може би някои от наши футболисти се поддадоха на тези провокации и затова не можаха и да покажат на 100% това, което могат. Да, то при, когато имат такъв психологически натиск, някои от тях са млади момчета. Не е приятно, на никой не е приятно. Въобще, това е въпрос и към двамата. Нека по-отделно да ми отговорите. Как гледате наистина? Много взеха да станат. Ето във Франция прекъснаха матч с футболист, който ударен с бутилка. Да. Доста, не беше много отдавна, когато наблюдавахме тези срамни сцени между преди матча ЦСКА, Локомотив. И двата отбора бяха много жестоко наказани. Как гледате на тия така прояви на, по трибуните и доколко те наистина влияят долу на терена, на вас, на вашите възпитаници? За съжаление влияят. Това е нещо, което не трябва да го допускаме, но нищо не може да направим. Това е въпрос на възпитание на определен кръг от запалянкоци, ако може така да се нарича, защото те не идват да подкрепят отборници, да правят щурти и неща, които не са съвместими, не са съвместими с морала. С морала, да. А имате ли така... защото това, което се виждаше от телевизионния екран, наистина една гореща, ентусиазирана фенска подкрепа. Имате ли така някои срещи вече там с феновете? Защото е добре наистина да се познавате така по-конкретно. То градчето е малко. Всички са на центъра, всеки ден се виждаме. Това е една голяма радост. Този стадион се пълни. Докато преди да дойдем ние, на този стадион са идвали само майки с деца, възрастни хора не да спортуват, да се разхождат. Да се разхождат. Предполагам, че никой не е играл на стадиона. Да. Там, крави и така. Ние и те се доста го натварихме, да. Доста го натварихме този терен и по чудо издържа. Ще издържи ли това? Да. Ще издържи и... сега се запалиха, значи капацитета е към 1200-300 човека. Трябва да ви кажа, че наши мачове са пълни. Идват 1000 човека на мачовете. Идват и на чущерени, присъства гидка, ако сте гледали мача с Саяна, да, имаше 200-300 човека, да, от Крумовград. Точно този мач, да. Много запалиха се хората, се запалиха, там се говори за футбол. Голямо уважение, помагат ни с квото могат, обществеността, запарни се, подкрепят отбора. Много, много така ентусиазирани са хората. Това е прекрасно. Само още един въпрос преди рекламната пауза. И двамата сте пловдивчани, познавате и кътните зъби на пловдивския футбол. Стане дума за това след паузата, рекламната пауза. Но сега да ви питам, така наблюдавате ли, защото в Левски в момента има две момчета от Ботев, наблюдавате ли млади таланти от Пловдив, имате ли идея евентуално да се опитате да още сега в зимния период да привлечете някои? Това е задължително да се наблюдават. Без да, разбира се, да споменавате имена. Разбира се, че наблюдаваме не само в и професионалния футбол, и на ниво на трета лига, мачове, когато има възможност, всичко се наблюдава, защото селекция се прави по всяко време. Аз, ако не се лъжа, те в тази югоизточна група са и Локо 2. Да. Имате ли поглед върху... Имам, разбира се, че имам. Дори с Георги Иванов така съм имал разговор. Ако има някой наш юноша, не мога да кажа наш, аз съм си от Крумовград, но съм си локомотивец. Той пък следи нещата в Ботев Пловдив и ако има нещо, ще го привлечеме. В Ботев как е? Има ли? Има, да. Има за привличане? Има и нищо чудно още за другия сезон да вземем. И да не би
едно от тия две момчета да е вратар? Не, вратар не. За момента вратари си имат, имам. Имат си. Доволен съм и от двамата, така че... Кой е втория? Между другото, нека му кажем името да се... Момчето да... Сашко... Алекс... Алекс Василев. Василев. Благодаря. Той е в Спартак. От Спартак е. А, от Спартак? Да. Алекс. Да, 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 да. Добре, нека да починем малко. Уважаеми зрители, мисля, че ви беше интересно. Ще продължим разговор с нашите двама гости. Нека сега обаче направим минутка пауза за реклама. Реклама. Не сменяйте канала. Само на 20 км от Пловдив. В полите на Родопа планина се намира екохотел Здравец. Вашето място за една по-различна почивка в сърцето на България. Съчетание на различни форми на туризъм по всяко време на годината. Комфортната леглова база с всички съвременни удобства и напълно оборудвани конферентни зали правят екохотел Здравец изключително подходящ и за конгресен туризъм, тимбилдинг и всякакъв вид фирмени мероприятия. Екохотел Здравец се е погрижил и за ценителите на добрата храна. В ресторанта и маханата ще ви нагостят с дома храни от собственото стопанство към хотела. На разположение на гостите са възстановителен център с закрит плувен басейн, сауна и парна баня, солариум, фитнес зала, както и множество релаксиращи процедури и програми. За по-активните, Екохотел Здравец предлага прекрасни условия за различни видове дейности на открито, защото Екохотел Здравец е мястото, където ще откриете природата с всичките си сетива. Хотел Зора, Велинград. Несравнимо съчетание на климат и красива природа. Тук ще откриете приветлива обстановка и професионално обслужване. Ресторант Зора предлага кулинарни изкушения от националната и европейската кухня. Комплексът разполага още с конферентна зала, голям открит басейн с джакузи, детски кът и охраняем паркинг. Многообразието от развлекателни, спортни и релаксиращи центрове в комплекса в съчетание с мекия планински климат и уникалната природа ще допринесат за вашия приятен престой в хотел Зора Велинград. Заповядайте при нас! Когато и животът ги е изоставил, им оставаш само ти. Помогни на възрастен човек да получи подкрепа в своя дом. Изпрати SMS с текст DMS Caritas на 17777 на цена 1 лев за всички мобилни оператори. Домашни грижи на Caritas. Защото сме хора. Какво е общото между забобол, спукани автостъкла и рушащ се покрив? Колкото повече чакате, толкова по-голям става проблемът. И толкова по-скъпо струва поправката. Ако имате проблем с покрива, потърсете веднага Строй Груп Инженеринг 74. Ремонт на покриви, хидроизолация, топлоизолация и цялостни ремонти. Ремонтни дейности по къщи, жилищни блокове и административни сгради. Доверете се на нашия дългогодишен опит. Опитни специалисти, абсолютна коректност, преференциални цени, съобразени с финансовите възможности на клиентите. 100% качествен ремонт на вашия покрив. Навсякъде и по всяко време. Винаги в срок. Пълна гаранция за всички услуги. Избери качество от Строй Груп Инженеринг 74. Твоят перфектен избор за ремонт на покрива. Телефон за контакти 0882 60 13 74. За да имате сигурен покрив над главата си. Да усетим духът на Пловдив зад клишетата, с бухемата в стария град, с аромата на капана и на собствените ни капани. Защо пък не? Защо пък не е книга от Никола Панчев и Румен Жеков. Тя е като лек. С нея и ще се замислим, и ще се посмеем. Има стихове за Филибето, за приятелства, както и много лирични, натуралистични, хумористични и абстрактни картини и въпроси. Благодаря ви, че не сменихте канала. Свалят. Ужас, ужас. Здравейте отново, продължаваме нашия разговор вече пред камерите. До сега си говорихме на четири очи, както се казва, докато вие се наслаждавахте на нашите реклами. Господа, нека за момент да оставим Левски и Крумовград.
И да се върнем към футбол, от който сте тръгнали, пловдивския футбол. Вие двамата сте възпитаници, играли сте, треньори, създали сте много кадри. Господин Генов, вие сам признахте, че отбора на сърцето ви е Локомотив и разбира се, това няма нищо лошо, нормално, човешко е. Сега не е тайна, че Локомотив тази есен представянето му така малко лъкатуши. Започнаха доста така неуверено, като резултати също се постигнаха едни не до там добри резултати, но пък имах след това една много сериозна серия и накрая дойде този матч с Враца. Как ви се стори Локомотив? Къде нещата според вас са в така духа на Локомотив, положителни и къде отбора може би трябва още малко да натисне, за да подобри резултати, класиране? Аз съм сега далече по позитивни причини. Да, далече, съм доста далече. Следа и когато имам възможност. Какво да ви кажа? Да, тръгнаха неубедително, но това имаше си причини. Доста футболисти напуснаха, особено в защита на корено променена и наистина трябваше малко техническо време да се подобрят нещата. Тук искам да похваля треньорския екип начало с Тунчев. За нула време така стабилизираха и видяхте каква серия на сполучливи матчове направиха. Сега последния матч всичко се случва. Стават такива матчове, такива грешки в къща. И края на сезона все пак да. И футболисти са уморени. Има си така, нали, те матчове, такива грешки всеки отбор прави на собствен терен. Друго, какво да ви кажа? Не мога, само едно нещо така ми става неприятно, че Георги Иванов за мен е един много доказан специалист с много опит като ръководител и треньор. Както каза една от легендите на Локо Георги Василев, той си е наше момче. Той наистина е наше момче, да. Той е наш юноша. Аз съм водил също юношки гарнитури в Локомотив продължение на 20 и повече години. Той не се вика и пред мен е пораснал. Той си е чист локомотивец. Това така не мога да го приема, да напусне, да го изтърва този човек. Не надо да размисля да се върне, защото той е много нужен. А в този момент е много нужен. Да, и той, по-моему поне, има много голяма заслуга за тези исторически резултати, които постигна Локомотив. И това второ място. Това е екип, който не е само треньори, и ръководство, и спортен директор, нали, и спонсори. Това са хора, които оказват голямо влияние и просто... Това е необяснимо малко. Аз съм съгласен с това, което казахте и ми направи много приятно впечатление, че в Локомотив се оформи един млад треньорски екип. И Жоро Илиев, Сашо Тунчев са млади хора. Бъдещето явно е пред тях. И играли са в този отбор доста време и знаят, значи тук в полските отбори човек трябва да е минал през тези отбори, за да знае обстановката, да може да се така ориентира. Чуш човек тук трудно вирее. Трудно вирее. Така че това е един добър ход на Крушански, че му даде достатъчно време. Не като другите отбори за 5-6 мачи да те сменят, да не можеш да покажеш нещо. Твоята визия да не можеш да покажеш. Тук сега ще кажа нещо, което подкрепва вашето така мнение. Говорили сме си на 4 очи с Бруно Крапович и аз му казах, че каквито и резултати да постигне той, публиката на Локомотив Пловдив няма да го заобича до край, той казва как е възможно, казвам, защото Локомотив е в духа на този отбор е да играе нападателен, атрактивен, техничен футбол, твоят стил на игра е съвсем друг. Много сме спорили, но пък той сам като че ли с този ход, който предприе да напусне Локомотив, така на остри клуба срещу себе си. Мишо, виждам, че си в тон. Няколко думи за Ботев тази есен. В Ботев по-различна е картина. Там чуш човек. В добрия смисъл, коли и беси. Как виждаш Ботев? Ти така отстрани, разбира се. Доскоро беше част от този екип. Част от този екип. Нали, радвам се, че в момента Ботев играе добре. Играе добре и наистина и в класирането се добре. И като... Нали, като колектив са добре, поне така изглежда, защото не съм вътре, не мога сега да кажа как е. Няма Ботев, който да не се радва, когато отбора играе добре, защото наистина, с изключение на някои мачове, нали, то е нормално да има
някои слаби мачове, но пък имаше много добри мачове. Все пак футбол се играе. Атрактивен футбол. Малко куца пред головите, но това е вече, те си знаят вътре в кухнята какво да променят, за да се случат нещата до край. Много съм любопитен, защото знам, че сте приятели Ясен Петров. Докъде ще стигне Ясен Петров с националния отбор? Ще успее ли наистина най-после да има някаква така промяна и да този отбор да се отласне от дъното? Всички това го искаме. Да, Ясен е добър приятел, аз съм работил в един екип с него. Знам колко амбициозен треньор е и доказва се в чужбина. Много е трудно. Знам го от личен опит. Надявам се, подсказа, има наченки за нещо ново. Харесвам това, че да път на доста млади футболисти. Да надо да успеем, но до тук проблема е в съвсем друг. Нямаме на ниво футболисти, които да играят в Европа, на ниво казвам. И оттам нататък не може да искаме чудеса от Ясен и от който и да е друг треньор. Така че и на малките успехи трябва да се радваме, трябва да сме доволни. И двамата си работили в, казах си го в разговора вече, си работили дълго време в детско-юношките школи. Мишо е бил и в Марица, и в Ботев, и в Локото. Господин Генов, вие сте здраво свързани с детско-юношната школа на Локомотив. Yeah. Продължавате да следите сега. Каква промяна трябва да настъпи там, за да наистина да имаме така една основа за, както каза нашия гост миналия път, конвертируваме футболисти, т.е. футболисти, които наистина ще играят елитен футбол. Истина, че не следа точно работа от школата. Не знам и... Аз имам преди това, че все пак тези момчета, които са там 18-19 години в Локомотив 2, те са във вашата група. Това имах преди. Това да ви кажа, всичко зависи от начинът, по който се работи. Каква стратегия е определена, какво е предоставено на тези треньори като база, като възможности да работят. Не мога нищо да кажа по този въпрос. Аз мисля, че да. Има светлинка в тунела. Ето Ботев имат страхотна база. От тази гледна точка, да, в Пловдив, Ботев, но не в Пловдив, а може би в малко отбори могат да се похвалят с подобна база. Организация, с пансион, с храна на децата, които са отвънка. Но според мен голяма роля играят родителите на този етап, което не е добре. О, това е друг проблем, да. Това е голям проблем. Това е много голям проблем. От тази гледна точка Ботев са добре, защото когато децата тренират, родители няма. Да. И според мен така трябва да бъде, защото не може треньора да каже, аз искам това, родител отвън да му каже, не, направи това. И детето не знае какво прави. Знаете ли, аз вчера през уикенда наблюдавах един детски турнир. Не е тайна, нека да му направим реклама. Уважаеми зрители, вчера в зала Атрим, знаете, в Пловдив, се проведе един детско-юношески турнир за така вече традиционната Кронос Куп, както му е названието на турнира. Деца от набори 2013-2014 и точно това, което казвате, уникална гледка. Това са 100 и повече деца в тази зала събрани. Условията прекрасни, топло. Нека да поздравим господин Боби Димитров за така прекрасната организация, която беше създал. Акцента беше, разбира се, от организаторите беше и идването на Митко Бербатов, който уважи децата, снима с всяко дете, с отборите, с треньорите. И единствения черен штрих в цялата тази райска картина бяха някои, не казвам всички родители, но някои от родителите. То викови, то крясъци, не до там цензурни подмятания по адрес на съди. Наистина не е така, не е приятно всичкото това нещо, но не знам как. Мишо, вие май бяхте въвели по твое време в школата на Ботев едно правило, родителите нямаха право да влезат вътре в базата, гледаха мачовете. Не, те в момента мисля, в момента не знам дали е така. Мисля, че още не ги пускат. Не знам. Иначе преди беше така, да, нямат право вътре, никой не влиза. Даже и мачове, като има, гледаха отвънка. Аз мисля, че така е в Локомотив, сега го направих това нещо.
така е редно, наистина, така е децата да ги оставят. Локомотив, да, там, да, дай Боже тази база, която се започна тук в Тракия, дай Боже да се завърши да. И тя. Говорим за бази, там, хотели и така нататък. Дочух, вярно ли е това, че вашите футболисти, връщаме се пак на темата Лески Крумоград, вие си ги там, те са на пълен пансион при вас. Обядват, вечеря? Може, да, точно така е. Значи, подсигурение обяд и вечеря, абсолютно нямат никакви проблеми. В това отношение много ни помага общината. И ако е нещо, което е сменат по-добре от другите отбори, това е. Това е привилегията, единствената привилегия. Тя не е малка. Това е наистина голям проблем. Не е малка. А, вие казахте, че някои от тези футболисти са и с семейства си. Да. Особено за тях е много добре. Има семейства, футболисти с малки деца и там е много спокойно да се израснат така на свобода, без да се преценят, че ще пресичат улици, на стадиона може да се играе, на центъра, въобще там е прекрасно за едно малко смехър, хубав да се изгледат децата. Ами, от това, което казвате, ето една малка община, уважаеми зрители, като Крумовград е намерила начин да подпомага спорта. Виждаме, ето и в Пловдив има раздвижване, започне строителство на стадиони, бази. Няма как футбола, държавата да бъде мащеха за футбола. Няма как без такава помощ. Понеже времето не виждам страшно много напредва, имаме още минута-две. Наближават така прекрасни празници, коледни, новогодишни. Да си пожелаем много здраве, много така успехи. Вие двамата нещо така да пожелаете на вашите момчета, които ще ви гледат до вечера или пък в YouTube, като качим предаването. Това да пожелаем здраве. Най-важно здраве. Нещо. Здраве да изкарат празниците с семействата. И да вмазат килограмите. И те си имат програма, трябва да се съобразя, защото просто се пролечи, който не е спазил, ще му е по-тежко. И преди всичко здраве, весели празници, също и на вас и на вашето предаване. Благодаря. Винаги сте добре дошли. Дай Боже така да и за напред такива срещи. Приятели. И разбира се да пожелаем отново година така успехи на пловдивския футбол. Аз ще се радвам страшно много, благодаря ви още веднъж и ще се радвам страшно много, когато дай Боже така приключи втория полусезон. Май месец си тук ли? През лято да дойдете тук и вече като така членове на по Б група, така да се каже, втора група, втора лига. Защото наистина сте се заловили с нещо много амбициозно. Много усилия хвърляте. Пожелавам ви двамата и на семейство ви още веднъж, да сте живи и здрави. Уважаеми зрители, това беше днешното ни издание на предаването Кухнята на новините. Благодаря ви, че ни така гледахте. След кратка пауза ще продължим с актуалните политически новини от Пловдив и България. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои.